госпожа си е задминала и красотата и възрастта. След тези кадри ми идва да си посегна. А какво ще направиш, ако видиш как танцори от македонски фолклорен ансамбъл тропат хорце в римски униформи? Ще масажирам. Това направо ме разби. Пълната си пия на първото място, обаче ще видим веднага след нашата реклама! Ето ни отново след рекламите! Да, се масажираме междувременно. И с най-пеперливото вгледам и не вярвам на ушите си. След това, което ще видим обаче, тази рубрика вече ще се казва "Гледам и не вярвам на съседите си". Кой вярва? Първо място в скандалната ни класация вземе изпълнението на македонските центуриони от фолклорния ансамбъл Никола Карев. Освен хореографията и облеклото, особеното в македонския ансамбъл е произходът му. Основан е в Австралия. Знаех си, че Шое Маке се абориген. А сите останали римляни. Чуда се, коя ли битка разиграват македонските центуриони? Как коя? Битката за целият свят. Туцайте римски войводи, теги и тибърските девойчета. Като слушам бойния марш и гледам римската етническа група, се сещам за още едни баш македонци. Това са чероки, прословутите индиански македонци. А това са техните черни братя. Македонските зулуси. Македонио, земю мила, 3 раси си родила, на 3 континента си стъпила и все си победила. Обаче само собственото его не си е надвила. Лескановски, бе. Македонецът бил голем космополит, бе. Ами, защото не познава кола маската. Ама и ти не я познаваш, като гледам как си се окосмополитил слабаковски. Добре, ти си бил цел хитър пейот и репетър, бе. Ама ако видиш мейкингот, дека са го направили господарските юнаци за назе, друга песенка за